и срок на експлоатация. Двигателят на М313 DEK 4.4 ASER, отговарящ на най-новите изисквания за намаляване на вредните емисии, етап 3B. Теглото на машината е 15 тона. Стрелата е двутялова, което позволява малък транспортен габарит и гъвкавост в тесни пространства. Машината е оборудвана с хидравлични линии за високо налягане 2 броя, линия за средно налягане и линия за хидравличен бързосменник. Така оборудвана, тя позволява да й бъдат монтирани голям брой работни приспособления, включващи кофи за копаене, хидравлично накланящи се кофи за профилиране, мултипроцесори, хидравлични ножици, уплътняващи плочи и други. Хидравлично управляемият бързосменник позволява бързата и лесна размяна на работните приспособления. Демонстрираният пред вас колесен багер М313 е оборудван и с системата Ride Control. Активирането й става посредством бутон, намиращ се на мекия свич панел в кабината. Това е система, която осигурява устойчивост и плавност на движението по неравни терени. Тя позволява на оператора комфортно да управлява и да се движи по-бързо с машината по този неравен терен. Виждате стабилността на колесния багер, въпреки голямото тегло на хидравличния чук и стрелата. Всичко това е благодарение на специални азотни акумулатори, изпълняващи функцията на демпфер при движение. Характерно за колесните багери Caterpillar е, че те разполагат с отделна помпа за въртене на настройката. Тя позволява машината да извършва едновременно движение на работните приспособления и въртене без забавяне. Това значително намалява времето за работния цикъл. Тази машина разполага и с възможност за завиване на предните колела с тласкача на джойстика в случаите, когато е необходимо тя да бъде наместена и същевременно да се манипулират работните приспособления. С цел намаляване на износването на основните въртящи се компоненти, машината е оборудвана и с система за автоматично гресиране. Тази система също така намалява и времето за ежедневно обслужване на машината, което трябва да извършва оператор. Паузата, която ще има докато се оттегли машината от зоната за демонстрации, бих искал да ви обърна внимание, че през последните години Елтрак България предлага все по-голям набор от КАТ машини втора употреба. При тази услуга от най-голямо значение са надежността, качеството, дългият живот и издръжливостта, независимо от условията. Т.е. всички добри характеристики на машините КАТ, при това са значително по-малки първоначални инвестиции. Предлаганите от Елтрак България употребявани машини са преминали през професионален КАТ технически преглед и тестове и са готови за незабавна работа. В допълнение, Елтрак България предлага за тези машини втора употреба и гаранция от 6 до 12 месеца в зависимост от състоянието им, възрастта и отработените моточасове.